Невероятният Пройдоха храни гълъбите по площада, докато всички ние го следим с насмешка. Една старица сякаш, че нарочно пада, за да се втурне той и подкрепи вървежа ти. Дете ще му поиска да му хване птица, а друго с две ръчички да докосне слънцето. И той, за да е той и за да бъде себе си, в едната му ръка ще кацне гълъб, а в другата ще блесне капка от фонтана. И той, за да е той и за да бъде себе си, в едната му ръка ще кацне гълъб, а в другата ще блесне капка от фонтана.